Здравейте хора, вие сте с Варна Макс Левел и Ери Джобер. Тук е Яни БГ, новия в канала. Ето го Краси Про, Козля Гейминг, Симо БГ. О, мрази ме лапка с приятел. Жана. Хареса ли чест опенинга? И Козля Гейминг ви пита дали ви е харесал чест опенинга, който направи той. Това беше първия клип. Да, цял един ден. И аз ще правя също чест опенинг, само да ми се падне някой хубав чест. Не Gold и Silver, а някой Magical или Giant. Его Даник пирата. Следва Giant чест, скоро. Скоро следва Giant чест. Его Симо също снима влог. Ще ни сме в гората. Само аз ли не снимаме? Нике, чувърни се! Той също снима. Това е нашия канал. Как се казваше? Варна Макс Левел. Днеска ще бъдем... къде седи, да знам къде, вижте тази шарка. Абе, я бях разгледата на малко пък има. Всяка шишарка, та лойка ще има поне 1 милион лайка. Забравихме да спиме. Слендърмен! Там е Слендърмен. Хей, педал. За всеки от канала ще има влог, как не? Нали? Май. Защото там точно през Ние сме някакви с снимачи. Хора, това беше от мен, аз бях Нянката БГ. Ще се видим следващия път в втора част, в трета, която се снима сега. И аз бях Нянката БГ, ние бяхме тъпите хора и чао от нас. Бати, як ти влог направи. Както виждате, тук няма дори един миг за оцеляване. Сега трябва да изям това протеиново блокче. Трета част. Дори не мога да го отворя. Къде са модерните неща? Натрошено. Дори не мога да го отворя като хората. Айде гледам храната! Къде ли си открил храна? Къде ли си открил храна? Къде ли си открил храна? Никога не съм намирал храна, откакто съм в гората. Къде ли е храната? За следващия ми клип, ако от Giant честа ми се падне легендарка, ще дължа на всеки от тук по една услуга. Или също ми се падне. Няма да са този тук. Вижте ги, ние правим. Този тук има цели 6 легендарки. 5. Ще имам 6-та. Може би. Рипър. Когато си ретар. Когато си ретар си късмира, но къде ще открие храна? Това какво ли е? Ники, аз мога го казвам. Не е пуснало едно. Ники, моята втора част, да знаете, моя втора част. И така, това беше от този влог, който е цели 4 минути. И ще се срещнем в другото видео, което може би ще е на Clash Royale или Clash of Clans. И може би това ще е, че... Искам абонати! Няма пък.